Здравейте, пичи, добре дошли в канала на Сетъплан. В това видео ще направим ревю на едни малко по-бюджетни слушалки от марката SteelSeries, тъй като не беше интересно да погледнем какво предлагат те като аудиотехника. Слушалките, които ще разглеждаме днес, са SteelSeries Arctis 1, които са най-бюджетните им слушалки от тази серия. Слушалките са непредоставени от 4gamers.bg, за което много им благодарим. Линкче към сайта долу в описанието. Нека си поговорим малко за дизайна. Изчистен, семпъл и по никакъв начин не викрещи гейминг. Нямате RGB, нямате излишни елементи. Имаме едно изчистено лого на всеки наушник и това е. Вътрешната част е текстилна вместо кожна, както е при повечето геймърски слушалки. Наушниците могат да се обръщат на 90 градуса, което ги прави удобно за пренасене или носене около врата. Микрофонът на слушалките може да се маха, което ги прави лесен за пренасене или носене навън. Кабелите не са плетени, което се очаква при слушалки от този ценови диапазон, но дори и при по-високия клас аудиотехника, които са слушалки над 1000 лева, нямаме плетен кабел и се смята за ненужно. Що се отнася до комфорта на слушалките, лично за мен си падат доста леки, което на мен не ми харесва, но за някои от вас това може да е плюс, тъй като при по-продължителни гейминг сесии главата може да ви боли, не знам, за мен лично е странно да насещаш солидно слушалките си на главата. Наушниците са доста меки, не са кожени, което помага ушите ви да не се препотяват през по-продължителни гейминг сесии или просто лятото, когато е много топло. Освен че хедсетът е лек, не стяга по никакъв начин на главата ви и почти не се усеща, което отново за мен е минус, но за някой от вас може и да е плюс. Като говоря за слушалки, първото нещо, което трябва да гледаме е звука. В този случай имаме доста добро попадение от към качество, тъй като имате бас, който не е прекален, че да ви пречи на всичко останало, което съответно означава, че стъпките в игрите се чуват доста ясно. При ниските и средните имате достатъчно добро качество, при високите обаче се получава един дисторшън, който е, бих казал, очакван при слушалки от този ценови диапазон, но все пак с малко пипане с еквалайзер можете да го подобрите. Както ви казахме по-рано, слушалките идват с текстилени наушници, което означава, че няма да изолират толкова добре. Съответно и баса няма да е толкова плътен, но това помага на останалите частоти да бъдат по-ясни. Имайте в предвид, че ако има хора около вас, те могат да чуват това, което вие чувате и все пак няма да е същото, като да имате отворени слушалки. Другото нещо, което е важно за този хедсет, е микрофона. Тук качеството бих казал, че е на ниво. Не е най-доброто и определено се отдалечава от студийните микрофони, но пък не е много зле, тъй като сме чували някои доста ужасни микрофони на хедсети в последно време. Ако трябва да ги сравнявам с слушалки, които сме тествали преди, мисля, че най-добре би ги сравнил с HyperX Alpha. Като имате предвид, че микрофонът е на почти същото качество, че дори някой казва, че е едно към едно, като също така вземете под внимание факта, че тези слушалки са на половината цена на HyperX. Разбира се, не се доверявайте само на моята дума, чуйте двата микрофона и си направете сами сметката. Младият и арогантен император Куско е превърнат в лама от своята съветничка Изма. Напълно изгубен сред джунглата, единственият му шанс да се прибере от дома е неочакван приятел – пастирът Пача. Младият и арогантен император Куско е превърнат в лама от своята съветничка Изма. Напълно изгубен сред джунглата, единственият му шанс да се прибере от дома е неочакван приятел – пастирът Пача. В заключение можем да кажем, че SteelSeries Arctis 1 е доста добро предложение, особено за ценовия си клас. Получават един неутрален звук, съответно, не ме разберете погрешно, това не е нещо лошо. Тоест, слушалките стават за всичко. Ниските, средните и високите са достатъчно изравнени, като при високите имате лек дисторшън, който споменахме, но той е поправим. С еквалайзер, разбира се. Самата конструкция на слушалките се усеща доста солидно, докато не си я сложите на главата поне, или това е лично моето мнение, защото аз обичам слушалките да ми стягат. Като цяло можем да препоръчаме тези слушалки за хората, които са на нисък бюджет. Това беше нашето ревю на тези слушалки. За всички пичове, 4Gamers предоставят 4% отстъпка на първата покупка от сайта. Съответно, за да се възползвате от тази промоция, трябва да въведете код SETUPLAN4G, за който и да е артикул. Разбира се, кода важи за тези слушалки, която и да е конзола, игра или каквото и да е друго от сайта им. Все пак, девиза на фирмата е 4Gamers from Gamers. Демек, за вас го правят, пичове. Повтарям, 4% намаление с код SETUPLAN4G в 4Gamers.bg. Благодарим, че гледахте това видео. Ако то ви е харесало, давайте един лайк. Ако не ви е харесало, давайте един дислайк. Все тая маняци. Пишете надолу в коментарите някакви работи. Ако искате да си купите видеоигри, конзоли, периферии, всякакви такива глупости, 4Gamers.bg, пичове. И това беше всичко от нас. Аз бях Байван. Чао, чао!